Здравейте, приятели! Казвам се Делян Йорданов и искам днес специално да ви поздравя от красива Боливия, където се намирам в момента, и да ви поканя на мисионската конференция, която ще се проведе между 21 и 23 октомври в град София, в сградата на Съюзът от адвентистите от 7-я ден, където може да видите окуражаващи теми за това как да бъдем мисионери, как да служим на нашия Бог. Ще видите различни проекти, хора с опит, които вече работят по такива проекти, които имат успех, са готови да споделят всичко с вас и да покажат как на практика работят и също и да ви обучат за тези неща. Здравейте! Аз съм Слави Митрев и изключително много ще се радвам да се видим на мисионската конференция, която всъщност е само след броени дни. Скъпи млади хора, тук съм с библейската пътуваща изложба в град Севлиево. За мен ще бъде изключителна чест да присъствате на мисионската конференция, където да ви разкажа за всички мисионски проекти, които се провеждат в България. За мен е от изключителна важност да чуя какво вие мислите за мисионирането и какви са вашите идеи. Очаквам ви! Ще може да видите също и практично как можем да служим на нашите ближни чрез природните лечения. Ще имаме специална практика в неделя за тези неща. Ще може да се насладите на хубава, красива музика, на вдъхновяващи теми, на здравословна и на вкусна храна. Ако проявявате интерес, моля, заповядайте, има свободни места. До скоро и Бог да ви благославя! Желаеш ли да посветиш себе си, времето си и живота си на нещо, което ти доставя удоволствие и те кара да се чувстваш пълноценен? Ако желаеш да чуеш работещи мисионски проекти в България, ако искаш да се включиш в мисионски проект или да създадеш такъв, то заповядай на Националната мисионска конференция 2022 година с мотото Служители на Божията нива, която ще се проведе от 21 до 23 октомври. Ако дойдеш, ще бъдеш насърчен от мисионски опитности, мотивиран от вдъхновяващи теми, вдъхновен за мисионско служение. Ще дойда на Националната мисионска конференция, защото е много насърчително да бъдем всички заедно и да се научим как да бъдем по-добри мисионери и защото искам да пея и да свиря на Господа. Елате да чуете приятна класическа музика, която да ви накара да се опуснете, да ви пренесе в света на мислите и вдъхновението. Нека всички усетим Божия мир и почивка с помощта на песни и музикални произведения. Струва си, защото ще имаш много прекрасни преживявания. Струва си, защото ще се докоснеш до хора, до които може би не си подозирал, че някога въобще ще разговаряш. Струва си, за да излезеш от комфортната си зона и най-вече си струва, за да подариме това, което имаме и ние. Христос на кръста. Ще се убедим, че Бог работи и днес, достигайки хората с веста за спасение. Ще има много различни говорители, които ще споделят своя реален, личен опит от работещи мисионски проекти. Ще имаме възможност да се видим с много приятели от цяла България и също така, разбира се, в неделя ще можем да приложим практично това, което сме научили. Така че не пропускайте, от 21 до 23 октомври, от петък до неделя, на улица Света Минков 11, мисионска конференция 2022. Бог те кани да работиш на Неговата нива и ще те снабди с Неговите ресурси. Направи първата крачка и ела на мисионската конференция. Бог те избрал да бъдеш Негов служител. Ще приемеш ли поканата Му?